Господин Мечичев, изпращате един така доста силен есенен полусезон с второ място в Югоизточната трета лига и доста достойно представяне, което е най-малкото казано за мача с ЦСКА. Все пак нека да чуем вашето мнение като треньор и наставник на гигант Съединение. Ами да, всички в клуба сме доволни от този сезон, който свърши. Така представяхме се доста добре. Има още, нали, какво да се желая. Аз съжалявам за един-два мача, където изпуснахме точки, но по принцип това е така много добър атестат за отбора, че завършваме на второ място. Лидер са Несебър, според мен е заслужено, те са лидери. Има и нещо друго. Ние единствено победихме Несебър в Несебър и то го победихме с 2 на 0. Но щом Несебър са на първо място, хората си го заслужават. А що се касае до моя отбор, изключително добър сезон, изключително добро представяне за Купата на България и всички сме доволни след свършването на сезона. В кои така места надградихте? В кои игрови така моменти бяхте така, по-добре, отколкото миналата година? Ами да ви кажа, ние привлякахме така двама-трима наистина добри футболисти. И оказа голямо влияние, че футболистите попиха това, което се извършва от тях миналата година и тази година се получиха нещата много по-добре. Плюс това те са страхотни момчета, страхотен колектив и нещата така си идват на място. Прави впечатление, че отборът е доста добре подготвен физически, поддържа постоянно високо темпо през цялото време. Да, това направи впечатление и с мача с ЦСКА също така. Играхте с 9 души на практика и то с 120 минутен матч. Да, аз го казах и на ваши колеги. Значи ние когато се подготвяме, така провеждаме подготовка за професионалния футбол и момчетата са сериозни, изпълняваха си всичко на 100% и мисля, че сме доста добре кондиционно подготвени. Даже вчера така имах леки притеснения след мача с ЦСКА, защото нали преихме Димитровград, но дори момчета надхвърляха моите очаквания, нямаше абсолютно никакъв проблем. Дори мога да кажа, че натичахме отбора на Димитровград само след два дена, след това изтощяване от мача с ЦСКА. Има една поговорка, апетитът идва с яденето. Вие сте на второ място, така близо до Несебър. Имате ли апетит за втора лига? Не, аз за всеки път го повтарям, че амбиции за втора лига нямам. Но ние си играем матч за матч, опитаме се да, така да се движим в правилна посока и няма смисъл, нямаме финансовата възможност да играем във втора лига, но който иска да играе във втора лига от така наречените лидери, минава през Съединение. Мисля, че изобщо няма да му е лесно в Съединение. Какви са плановете ви за зимна подготовка? Има ли вече яснота? Да, зимната подготовка още така, нали, не е на цяло изготвена, понеже много мачове ни предстояха. Ще играем така, повечето контроли са насочени с отбори от професионалния футбол, защото ние така вдигнахме нивото, трябва да го задържим това ниво, дай Боже да го задържим и продължаваме да работим напред. Нови играчи привлечени евентуално или напуснали? Не, за сега няма привлечени, няма и напуснати, ти първа ще ни предстоят разговори. Добре, вие доставите много радост на феновете на Съединение. Така в края на тази година, как искате да се обърнете към тях и какво им обещавате? Ами, аз мога да им обещая, че отбора ще се представя по същия начин. А пък ние сме безкрайно благодарни, защото това нещо, което се случи в Съединение, дай Боже да се случи и в други години, но аз така лично се съмнявам. Много сме благодарни за подкрепата, винаги са ни подкрепили. Има и нещо друго. Ние отпаднахме от турнира за Купата на България с 6 изиграни мача, обаче не сме загубили в редовното време. Нямаме загуба в редовно време от Купа на България. Отпаднахме от тези каста с Дуспи. Това също е така един много добър атестат за представянето на момчетата. Ами добре, успех тогава и нови завоевания.